Тук в Унгария караме лекичко, спазваме ограниченията, а обаче в Сърбия какво състезания си направихме? От Калотина до Белград с един благоевградски такова Е61 комби и то вървеше, не знам че пирано ли беше, какво беше, ама си вървеше до Белград и вече преди Белград той пусна гъста. Не знам, що и аз почнах да карам бавно, па той не ме изпревари. Иначе тук караме лекичко, защото е много опасно. В Унгария сме в момента, на стотина километра преди Будапеща. Има много камери тук по пътя. Ама тако. Сега лекичко дадох повече газ, иначе... До Одея карахме леко, т.е. 130 ограничението в Унгария. Ама той отпред ме изпревари мъжката и аз викам, давай да си карам. Добре ги, че е опасно тук в Унгария. Сега навлизане в Унгария, сърбите, митничара само така ми прави се ръка, полицая само на скенера ми сложи личната карта. За 30 секунди минах. Унгарца, ама къде си тръгнал? Викам, за Швеция. Я е там, отби отстрани, вади всичко. А в колата е просто... Багажника е натъпкан до дупка. И тук има багаж и тако. Зад мен точно има една туба от минерална вода. Тя си е с минерална вода. Той я отвори, защото бута я, вика, това ракия ли е? Викам, не бе, вода. И отвори и си бута пръста вътре, олигофрен. И тако. Та ме забави половин час сигурно, рапти. Тук е всичко в цигарен дим, в цигарен пепел. Тук са лекичко трябва да го спревариме. Той е там, има камера. Това е молдованец. Помислих, че мога да е такова. Аз свалим на телефона. Ще има някаква камера такава. С над 140 минах, ама не знам доколко правят проблем. Защото 130 по принципа ограничението в Унгария. Ама он я отпред кара мъжката и... И предполагам, че знае пътя. Има ли ченгета, няма ли. В Унгария е забранено камионите да изпреварват. И почти винаги лявата лента е свободна. Тая къщичка беше опасна. Аз имам радар детектор тук един в колата, ама не съм го сложил отпред. И... Бат, точно един час. Минал съм 687 км с разход 5,1. В смисъл, ако карам до 120, разходът ще е 4. Обаче, за 20 евро за целия път от София до Антверпен, нали ще спеста 20 евро, ако карам с 120, обаче ще е тако. Си загуба една камара време. Долу с БМВ-то как плавно го изпреварва тоя. Тук в Унгария е опасно, защото тия са педераси. Извънят на ченгетата. В
смисъл, той като кара с 130, ти минеш покрай него с видимо по-висока скорост, то е ясно, че си над ограничението и... Някакво камионче отпред. А всъщност това май не е камионче, ще откара бая сериозно. Ако е камионче, ще е ограничено на 90, тия другите карат с 90 камионите. А то е бая, мъжката си изпреварва. А, на Ван Мор Ремарке, къде е дошло. Всъщност той влекача е на Ван Мор с румънски номер. Те бая румънци карат, явно ги карат за преглед тук. Иначе се въртат горе Белгия. Дискордия. Пенсионера с пасатора отзад, унгарския номер, къде го изпреварих, кара плътно зад мен, в смисъл плътно на 100 метра, но с моята скорост. Така много лесно много ти проверят скоростта, когато караш със същата скорост, независимо на какво разстояние, пак скиваш с колко кара предния. Айде да свалям апарата. Да се фащам да карам, че... Готино е по принцип някой да кара пред тебе с твоите скорост. Аз сега го изпреварих това БМВ, просто да го вия дали ще се запали да кара, че ей тука по мостовете съдат с радари ченгетата. Опасничко е да се кара и тия си карат 130 двамата и двамата са унгарци май. Ело, БМВ-то ме изпреварва. Ай, газ, пич, газ. Това Ауди, къде го изпреварих, то много прилича на Ченге. Частен номер, ама кара точно с 130. Аз го изпреварих с малка разлика, де. Ама поне дало газ на БМВ-то пред мене. И е това горе-долу разстоянието, което трябва да държите. Видиш ли, че набие спирачки то отпред, набиваш и ти. И така. Ай, бандът, аре много весело и умната. Ще тук е опасничко. Ай. Днес е 12 или 13 януари, не мога сет. 13. Е. Качвам се към Антверпен. И започваме борбата с живота.
Така. Не, брат, изпуснах си фасовата. То с електрическото БМВ седи зад камиона да му прави завет. Ха, ево, един камион изпреварва. Така се прави, пич, като се мотляват пред тебе, даваш левия мигач и газ. А той турчин. Ево, турците са карачи, признал съм ги, ебати пичовата си. Не пускат гъста. Само газ. И така. Ай, ванът. Аре, много весело и 10 пъти го казах.